Това е истинското значение и истинското название дори на този християнски празник, който в народа е наречен Цветница. За нас не са важни цветята, за нас е важно тържественото влизане на Исус в Йерусалим. Цялото същество с това, което ще ме направим днес. Така че много ви моля, нека се молим и дайте малко насърчение днес. Днес е Цветница, днес е празник, днес е хубав ден, днес е прекрасен ден. Айде малко да съживим. Айде да усмихнем малко. Трудно ли е да се смихнем тези хора? Айде да се усмихнем малко. Everything stopped. И в един момент всичко се спряло така, затаил се. The bear stopped just like that. И мечката тя са простнала върху него. And God's voice said, и Божия глас казал, You didn't believe in me when you were not in trouble. Ти не вярваше в мене, когато беше в проблеми. You can't believe in me now. И сега не можеш да повярваш в мене. But the man said, I want one wish, God, just one wish. Добре, Господи, щом вече няма да им помагаш, едно последно желание имам, Господи. And God said, what's that? И Бог го попитал, какво е то? Make the bear a Christian. Направи мечката християнин. So the bear is over him. И така мечката, която се простала над него. And he stops right over him. Която била точно над него. And he puts his hands together. Изправила се тя над него, сложила, нали, хванала го и тя за ръце. Looks up to God. И тя се помолила на Бога. И тя за да се моли. And says, и казала, Thank you, Lord, for this wonderful lunch. Благодаря ти, Господи, за този чудесен обяд. И се молим за... Ето как ни съветва Яков за праведния ни живот. He says we must be quick to listen. Той казва да бъдем бързи да слушаме. Slow to speak. Бавни да говорим. And slow to anger. И бавни да се гневиме. Is that difficult? Трудно ли ни? It can be, can't it? Много даже. Sometimes it's quick, it's easy to speak, isn't Той it? казва понякога, аз казвам себе си много често, много бързо се палим. It's easy to be angry. Много бързо идва гнева човешкия. Especially sometimes with your own family. Особено когато сме в семейни взаимоотношения.
Jesus. Алфа и Омега. Той е началото и края. Той е първият и последният. Братя и сестри, нека да се радваме за този живия Бог. Sometimes you can be here in the meeting. Понякога сме на църква и като сме сред братя и сестри, всичко е нормално. Everybody's praising God. Всички хвалят Бога, всички ти казват слава на Бога, насърчен си в църква. But you feel lonely. Обаче като се прибереш вкъщи, май се чувстваш сам. But God says, Но Бог казва, I will never leave you. аз никой няма да те оставя или изоставя, се обърна гърба от тебе. I will not forsake you. Няма да се обърна лицето от тебе. I will not abandon you. Никой няма да те изоставя, казва Бог. I will not. Няма да го направя. I will not. Няма да го направя, казва Бог. I will not. Аз няма да го направя, казва Бог. And you can say, А ти можеш да кажеш, I will believe. аз ще вярвам в тебе, Господи. Аз ще вярвам в тебе, Господи. Аз ще вярвам в тебе, Господи. Алелуя!